Появи се една снимка сега преди малко, една картинка, която точно не исках да заснема. Тема ще стане много хубаво и стана в момента, т.е. нещо, което ще остане в спектакъл, но се роди в момента. Т.е. появи се един рунд най-после. Него се появиха ни сценки на героите, те вече бяха с костюми, с всичките тези коси, перуки, ногти, крила и тем подобни. И този рунд го задвижихме и стана една магия и те оживяха и влязоха в морето, след това отидоха в космоса, появиха се едни кружки. Стана една жива релефна картинка, която уж е двоизмерна на този рунд, обаче се изведнъж взеха да прозират другите светове, за които говорим. Фентази новините накратко. Цените на електричеството в рая внезапно скочиха. Дилърите от седмото небе започнаха невиждано наддаване. Служителите от топлофикация в Лимбо стъчкуват вече трети век. Точно 13 минути преди полунощ силите на светлината и силите на мрака бяха засмукани от гигантско торнадо. Росен Пенчев завърши режисура в класа на Пламен Марков през 2001-та. В театър "Сълза и смях" за първи път се показва фентази спектакъл "Донеси ми главата на принца". За тези, които са чели книгата, те са наистина много. Че актьорите, които ще видите, те са изникнали от книгата. Те са абсолютно тези такива, които сте си ги представили, когато сте чели книгата. И това е целта и моята. Тоест, например, когато гледам "Тримата мускитари", аз искам да гледам "Тримата мускитари" такива, каквито съм си ги представил, а не виждането на някой. Този режисьор, чудновато превърнат в продуцент, композитор на всички песни в пиесата и глупав ангел, осъществява тази своя фентази мечта за една година. За първи път в света на него са поверени правата върху книгата "Донеси ми главата на принца". Останалите две части от трилогията на Зелъзни и Шекли очакват някой още по-смел да им се нахвърли със същата страст и да ги превърне в театър. Съмнявам се в появата на такъв герой. Защото как се осъществява супер идея с чудновати герои и приказен сюжет с 200 лева? Това е тема за нова абсурдна пиеса, много тъжна и трудна за преживяване. Първата битка на младия режисьор Росен Пенчев е с евентуалните спонсори на пиесата, за които чуждата дума фентази не води до отпускане на средства. Крайният резултат е благодарение на безкорисната всеотдайност на фентази екипа. Сам си правя четки. Тук е, че много точно съм ги избрал на актьорите. И Филип Аврамов, който играе принца, няма такъв принц. Краси Кузманова, която е спящата красавица, няма такава спяща красавица. Цецо, който играе бог Хермес, един изрод Фрике, играе едно джудже, което няма такова джудже. Афицът играе един червей, който каза, че това е преломна точка в неговото творчество актьорско. Има толкова други хора, които просто нямат досег с него, така че се